Бързо! Всички по местата! Всички по местата! Музиката да се спре! Да чуя тишината! Аре бе! Фома, дежурна си. Не мисля, че ще измия с това отсъствието. Не знам, ще видим. Клас стани, клас мирно. Здравейте, госпожо Михайлова! Здравейте, ученици! Айде, сядайте. Кой е първи номер? Андрея, госпожо. Номер втори? Аз. Номер трети? Сега ще дойде госпожо, тоалетна е. Ай, сега ще дойде. Аз ще му напиша отсъствие, пък той да идва когато си иска. Ето, госпожо. Извинете за закъснението. Вече му писах отсъствие. Преди 15 минути, нали не се брои? Ай, в моя час всичко се брои. Айде сега там ще видя дали ще го извъна в края на часа. Госпожо, моля ли? Оу, тихо! Номер 4? Мая Вероника. Абе, вие не можете ли да научите номера? Аз не мога да разбера, не можете да си научите номерата. Така че започваме проверка по имена. Глория. Тук. Димитър. Добър ден, госпожо. Добър ден, се казва Димитър. Добър ден. Елизабет Никол. Тук. Аз съм след това, госпожо. Ива, знам, видяхте. Иван Асен. Тук съм, госпожо. Иване, какво е това, бе? Моментално да си вържеш косата. Госпожо, стига се. Казах веднага да си вържеш косата. Кристофер. Рангел, госпожо. Да. Лиляна. Тук. Майчето. Тук. Методинка. Дида се казвам. Тук е написано Методинка. Няма значение какво пише там. Не. Има значение какво аз казвам.